И здравейте, аз съм Лаустер. Аз съм И... Весело. Да, и в момента ще ви покажем кое имам на декстопа. Не, шегувам се. Просто ще показваме, сега ще ви дадем нещо като съобщение, ще ви дадем, че си направихме YouTube канал. Ето го. Независимо дали искате или не. Да, няма Започваме значение. да качваме клиповете в YouTube, понеже И VBOX всеки... кача в YouTube, повече хора се преместиха там и ние решихме ние малко да се правим каналче. Ще качваме и там, и тук. Даже Писолок може да кача негови клипчета в YouTube, а в VBOX да не ги качва. М, И така, ако искате да ме посещавате там, ще сложа IP-то в описанието на клипа. И гледам тук в този профил също се качваме клипчета редовно, няма да се местим, просто ще имаме и YouTube, и там може да следите, да се абонирате за нас и да дадете положителен вод на клипа, естествено ако ви харесва. И така е. Това е, което иска да ви кажа. Също и Писолок. да. И какво ще? Да, някакво да ви кажем. Освен, че скоро ще качим 21 епизод след този клип. И се надяваме да ви хареса клиповете, които качваме в YouTube. Така че може да следите в двата канала. Пак казвам, не изоставяме в бокс, просто ще качваме в YouTube. Да се видим къде ще се развим повече. И ако естествено, ако се развим повече в YouTube, може да качваме вече и там. Повечето клипчета. И така. Чао от нас. Чакай, имаме една новина. Какво? Някой ако намери хакнатата версия на Bandicam, моля да се обърне към Лаустер, понеже ни е нужна. Да, както и да е, аз мога да намеря, но да, все пак ако имате някакви идеи, давайте ги. На лично съобщение. Чао.